Si te ispivam, usmihvaš se na sam, като дете. Добре, фенове на Music Space, вижте как си дърпаме една по една всички красиви изпълнителки, български звезди. Мария Илиева, няма нужда от представяне. Ох, тук не е толкова шумно, но пък е горещо. Добре, страхотно. Да представиме все пак. Благодарим. Аз казах Мария Илиева, няма нужда от представяне. Няма нужда пред нея, защото може да има да вече неща да се промени. Добре, чакай малко. Малко да се отзема. Спри много камерата, бе! Няма, това го правим по-раздвижено. Чухме нещо за нов сингъл. Да, имам нов сингъл. Сега съвсем скоро ще го представя. И работим. The video? It's gonna come real. Truly. Speak truly. Да, ами септември ще го заснемам. По него работя с един много готин млад режисьор от Швеция. Супер талантлив пич. Може би се казва Робърт. Виж как знам. There you go. Аз ще оставя малко повече време да разказвам, за да не дей всичко да издаваш от сега. Да, с него ще направим видеото. Той е супер креативен агент и аз съм много щастлива, че се запознахме и че ще работим заедно. Много приятели се събираме в този проект и се надявам, че както обичайно в такива случки ще се получи добре. Парчето е без приятел, моля те. Някой приятел издани. Някой приятел, Жоро Петков, например. Той освен клафьор ще се изяви като стилист в този проект, за което съм много щастлива, защото той има страхотен вкус и винаги сме си говорили, с това никога не се е случило, сега е момента. Милен Данков, Милен, уникален танцор и хореограф. Защо така, добри хора се събрахме. Откровена си, може би трябваше да изчакаме. Още малко, по-късно ще се може да... Има още толкова много добри неща, които мога да кажа, но вече не е. Обичам тайно, крадена любов е половин живот.